Здравейте на всички, директно от богатството на южните квартали, именно Южния парк, където доста често с Рагнар се разхождаме. Както сте видяли заглавието на влога, започвам 75 Hard Challenge, за който миналия път бях тръгнал да снимам влог. Имам някои от кадрите, но така и не го качих този влог. И смятам, че този път ще е хубаво да го започна от ден 1, който е днеска, 27 февруари, ако не се лъжа. И трябва да сметна кога е края, но 75 дни би трябвало да е някъде към средата на март-април, май месец. Така че до май месец ще ви държа в течение. Надявам се да успея да се справя. Надявам се да не се проваля в това предизвикателство и да мога да се умея да го довърша, да го смажа, както вече веднъж съм правил, и смятам да го направя за втори път. Създателя на 75 Hard е Анди Фризела, един американец, който аз следвам откакто разбрах за предизвикателството. Пуска доста готини сторита, има подкаст, който е много як, и всеки, който гледа и слуша подкасти, според мен трябва да го провери. Идеята според него на 75 Hard не е това да бъде диета за отслабване или нещо подобно, а както го нарича той, това е Mental Toughness програма, Mental Toughness Challenge, т.е. програма за закалка на психиката. Имайки предвид, че естествено ще, ако целта ви е да свалите килограми през това време, каквато е и моята цел, естествено ще свалите килограми, ще пиете повече вода, ще се храните спрямо някакъв хранителен режим, който някои хора ми писаха, нали, че не могат да правят диета. Не е нужно да правите диета, в смисъл диета на английски diet означава хранителен режим, т.е. спрямо калорийните ви нужди и това дали искате да качвате, да задържате или да сваляте килограми. Съответно, вие си изчислявате какво ще хапвате през деня. Условията за да покриете успешно един ден от 75 Hard Challenge е да направите две 45-минутни тренировки, като едната трябва да е навън, и като за тренировка навън също се брои това, което ние правим в момента. А именно разходка, която ще продължи най-вероятно над час. И сами Анди Фризела сутрин, поне в влоговете си, които качва, той прави това нещо. Разхожда се, като за този час най-вероятно ще извървим сигурно с едни 6-7 км. И това се брои за първата тренировка. Някои дни естествено мога да се потича сутрин, мога да се вкара каране на колело и така нататък. Малко слънчице изгря, продължаваме. Две тренировки по 45 минути поне, като едната трябва да е навън. 4 литра пием вода всеки ден. С точност е 3700, мисля, но да кажем 4, да го закръглим. Следваме хранителен режим, който сме си поставили. Не ядем чит милове, т.е. не ядем пица, дюнери, бургери. Аз лично съм си поставил да не ям и захар, т.е. не ядем сладки работи и гадости, всичко, което спада поне според мен към бързия допамин, т.е. бързото удоволствие и после бавното разграждане в организма и това, което е отрова общо взето за психиката, за здравата психика. Това е противник, бързия допамин е противник на здравата психика, а това предизвикателство е точно за здрава психика. Всеки ден правим снимка, като това не е за суетата, ами за да може да проследяваме как върви режима като цяло, дали хранителния режим и тренировките се отразяват на нашето тяло или не се отразяват. А ако не се отразяват съответно, значи нещо се самозалъгваме и не правим както трябва. Тоест, това ни е, снимката ни е един коректив, ежедневната снимка. И най-важното,
за мен е четенето на книжката, 10 страници минимум всеки ден, като пише да не е развлекателна книга. То нещо, което не споделиха, е много важно, освен читмилове, т.е. освен бургери, пици, дюнери и така нататък, не пием и алкохол. Това е нещо много важно, което за много от вас може би ще бъде трудно. Никаква биричка. Ако трябва да бъдете честни с себе си, ако си вземете безалкохолна бира, за мен е читвате. В смисъл, просто 2 месеца и половина пийте вода, фокусирайте се върху това да ядете чисто. В смисъл, не трябва да ядете пили и ориз всеки ден, но просто се фокусирайте да ядете чисто и да се лишавате от този бърз допамин, който е чипса, който е сладкото, който са бургерите, дюнерите и така нататък. Това, което ви е толкова вкусно, докато го ядете, но после се чувствате като тотално лайно и се мразите, че сте го изяли. От това нещо трябва да бягате. И мисля, че с това покрихме абсолютно всичко, което е 75 харда. Разбира се, ако имате някакви въпроси, драскайте в коментарите. Тук ще приключим видеото, понеже господина се мъчи, искам да го пусна да потича, искам да се поразходим още. Пишете ми в коментарите какво искате да знаете, какво искате да снимам. Всичко, което ви вълнува и което искате да коментираме. Ударете един палец, споделете видеото с приятели и естествено хващайте се да правим този чалендж заедно, за да бъдем здрави, силни, смели и млади заедно. Поздрави! За вас предава Огнян Павлов, Fire! Team Hustle! Ус!